Здравейте, аз съм Шаро Хекс и ето, че най-накрая ще гледате истинският Гарис Мод Проп Хънт. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате точно на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нова в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Постарал съм се да намаля максимално кръвта, така че YouTube да не ми създава проблеми и вие да можете да гледате тази поредица. Така че надявам се да сте благодарни за това, което съм направил. А преди да започнем, не забравяйте, че може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки от Desktop.BG. А сега, приятно гледане! Брат, влязах в сервера, предложиха ми 5000 точки, ако вляза в Discord сервера, приех и сами заби Discord. Как си знаех! Как си знаех, че ще го натиснеш! Ти мазник такъв! И на мен ми го показаха, ама го отказах. Къде си? Аз съм пенсия. Е, отидех, всички сме пенсии. Къде са прасковите? До тирчето. Аха, добре, готово. Станах и аз. Това ли си ти? Да, аз съм Екно. Къде ще се качим? Ела надолу. Стой, айде. Чакай, се слиза, бе. Не, монстър е! Васен, не! Стой, добре, аз съм долу. Така, искаш ли подкасетките да пробваме? Няма да може. А, не става. Чакай! До някъде стана. Може ли обърнеш кофата върху мен? Стой. Моля да вляза в кофата. Чакай, завъртя на там. Ето! Чакай. Това е ужасно. Да, знам. Бягай. Чакай, чакай, не, е така е добре, е така е добре! Тъй не ме виждат май! Да, тъй не ме виждат, ако не преместят кофата. Човек, това е много добро място! А ти видяхте къде се качи? На компютъра. Добре. Мечката е тук, педо. Педо с пистолет. Бум-бам! Този човек дори не се опита. Монстър е при тебе! Бягай! Да, сериозно ли? Ей, overpower над pay to him. Тя директно гръмна с... О-оу! Айде шишенцето и то замина! Ти жив ли си? Да. Моля? Зад кофата съм! Я, кенче, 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 кенче! Аз обаче още виждам някаква кръв. Тук са трима около мен. Не! Помислих, че това нещо ще ме изяде. Човек! Човек! Виж го това! Виж го как ме бутна! Виж! Той ме покри! Мале, помислих, че ме видя. Някакъв... Самоби се! Кача на 5 метра. Йес! Този какво стреля, бе? Кистия бластери? Мале, ненормалник! Аз съм си още на същото място, не съм мръднал цяла игра. Колко човека останахме? Само аз съм жив! Леле, край! Черната, така ли, жълтата пантера ще убие. Да, видях! А то се самоби! Аз съм много добър! Не! Майко! Убиха ме в последните секунди! Айде! Айде! Удри! Някакъв умря вече. Видяхте? Аз губих! Аз губих! Изсъхни! Няма да изсъкна! Трябва и аз да убивам малко. Ева надолу, ева надолу, ева надолу. Да, те надолу много се крият. Стой, чакай, сложа другата слушалка! Тук не помагат слушалките, звуковете се чуват от всякъде. Не, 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 помагат. Те мен само така му откриха преди. What? Той изгоря стената? Стоя лазер. Паси ненормалния. Ето го бе! Моето момче! А това не трябваше ли да е последния? Не. Ало. Мале, тая патка много ме дразни. Тук отзад. Кво? А, дъска беше станало! Мале. Дъска, къде е дъската? Монстре, айде! Стой. Кво ще ставаме? Влез. Влез в къщата. На кой етаж? На втория. Бързо идвам. Стой. Някой да отвори прозореца. Така отвори го. На втория етаж съм. После, стаята ли? Стой. Как да стана на друго? Не мога да се трансформирам в мишка. А, тук има една дъска. Добре, знаете ли какво?
Чакай малко. Искам да си блъсна саксията и така до ъгъла. Да блъсна и още други неща в ъгъла. Ако мога. Разбира се, ще бъде много хубаво. Добре, на свобода са. Стой са. Заставам в ъгъла. С този бутон ставаш ли един обект? Няма май такъв бутон тука. Човек, аз се пак скрих на подобно място. И дори мога да гледам извън къщата. Уху! Във се следващия път идваш с мене. Следващия път намерих много яко място. Мисля, че няма да ни намерам. Тук има една дъска, която застана на прозореца и буквално не се вижда. Това е добро място, което ще знам да го гърмя. В моята стая няма никой за момента. Монстър, ти отвън или вътре си някъде? Вътре съм. На кой етаж? Аз съм една папка зад един под един шкаф. Папка под шкаф. Ето го единия при мен. Така, деренце, деренце. Не, внимавай с саксията, моля ти се. Аз не мога да видя обаче какво се случва тука. Леле, това момиче преди беше... Брата, ма това наистина е оверпауърното място. Някакъв дядка тук в моята стая. Аз съм на добро място, обаче ако ми махнат саксията съм мъртъв. Леле, то май ще ми я махне. Рита ме! Този е сляп, този е сляп, чакай! Мъкни! Чакай саксийката ми! Бързо, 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 трябва да си я подреда отново. Аре бе саксия! А ти жив ли си? Да, чакай! Оооо! Не, обърна ми гадината! То сериозно ли не ме видя? Ти на кой етаж? На втория, ти на кой си? Първия. А? Ей така би трябвало да не ме вижда толкова. Да. Ох мале, защо ми ритна саксията бе? А това две какво е? Аз си мислих, че това сме живите. Аз... Как бе, ти си и тогава гледаш кои сме живите? Да. Аз, ние сме двама едно, живи. Едно, две, три, четири, а, пет, чакай, шест, четири, седем. Седем живи сме в момента. Седем бе. Седем. Един, два, тия дето три, светят. Четири, да. Еми седем са. Пет са. Седем. А чакай, тия светят ли под мене бе? А. Да, и двамата светят под теб. Дъската при мен е жива. Човек! Ама той е твърде очевидно, защо не го виждат? В смисъл, толкова ли са слепи? Абе, то отгоре във ъгъла си е пишело колко сме живи, тебе. 7 на 8 сме. А, да, верно. А ние ги броим. О, някакъв рейнджър. Не, това е Дедпул. Дедпул е при мен. Скачи през прозореца. А, така, подмина дъската. Така, 7 на 7 сме вече. Има 40 секунди. Този път ще оцеля до края. Без да се мърдам почти. Имаме Out of Town след 40 секунди, но това ще бъде твърде късно, защото вече ще сме оцелели. 6 човека вече, някой пак се самоби. Монстре, къде си ти? Някак ме видя къде съм. Бягай! Брат, ей, лук мръсник! Няма да игра, брато, това е най-траш играта, мрат, моля. Как може да погледни го. Еми, това е малко по-истинска криеница от тази на Fortnite. Леле! По-истинска, всеки има 4, по 200 бомби, 3, плащаш 200 бомби. 2, 1, мачкай! Ма то разруши целия шкаф, всичко е отгоре. Леле, леле, виж ги тия дъски са някакви пръчки. Мачкай! Май видях някой под леглото. Тебе те видях! Мръдна! Мъртъв! Директно подготвям бомбата, директно бомба. Добре бе, защо ми се стори, че има някой под леглото? Чайте да огледаме за дъски. Ето една дъска. Ооо! Той е жив! Убих го! Две убийства вече. Мачкай. Търсим друга дъска. Така, тука няма. Тука няма. И тук не. Добре, качваме се на горният етаж. За него откъде се влизаш? От тук. Така. Опа. Я да видим кой е бутилка. Никой. Тук изглежда чисто. В тази стая. Така.
Няма дъска. Знам, че има човек, който е шишенце. Човек шишенце. Чакай. Имам арбалет от някъде. Еми имай си. Мозре, ти жив ли си? Жив съм. Шише! Убих го! И ми даде 100 точки. По 100 точки дава на убийство. За момента съм с 5 убийства. Първият е с 10. Еми, то спечели. Ела сега. Влез в къщата на първия етаж и се качи на втория. Смея се картата. Не се съм убивай, моля ти се. Не се съм убивам. А, не! А, бомба, тя ти е една за всичкото игране. Окей, кей. Шише! Убих го! Мале! Във въздуха! Бум! А това е хубава карта! Шише! Бум! Мъртъв! Тук! Стреляме тук! Човек, това не е реален! Това не е реален! Сериозно ли беше застанал тук? Вау! Има хавайска кукла. Чакай. Като... Бум! Аз направих вече 4 убийства, много съм добър. Добре, как ги направи, бе, брат? Еми не знам. Я, какво има? О, има сука нъгетс. Сука нъгетс. Добре, монстре. Малка кукличка да станем. Не чай, знам, какво е това, бе? What? Краша, някъде... GG. Някъде насам беше. Приятна игра. Стой! Кукличке, къде си кукличке? Сладка кукличке! Ето! Един си взе, ето! Намерих си! Намерих си кукличка! Чай са! Имам идея! Имам идея! Имам страхотна идея! Моля се кача върху това! Леле майко! Ако знаеш къде се качих! Никой не ме вижда! Този се качи горе! Мале, как ще ме застрелят? Мале! Ей, деде! Айде, Рип! Умряли! Какво? Умряли! Брат, момента в който го каза някой ме думна! Yeah. Опси! Това накрая как ме думна, не знам, обаче предните пъти беше много яко, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!